Съдъра, къпара и какво става, хора. В този клип ще се опитам да взема първия си ранг на Inferno Competitive CS2. Ако ви хареса клипа, моля да лайкнете клипа и да се абонирате. Също да ме последвате в Instagram, TikTok и пишете в коментарите дали искате част трета, в която се опитам да стана 5000 точки на премиер. И да, нека започваме с първата игра. И също, ако постигнем 1000 абоната, ще се започна да стримам в Twitch. И също ще ставам Discord група специално за вас и за канала. Нека започваме. Без обяснение. Да се патне с добре хора. Да се добре. Да, първата игра да е победа, гайста, но... Право, пацана. Hello, Tim. Брат, с 18 Hello, hello. Banana, banana. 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 О, добре. Трябва да съм аз мемпито. Точно така, имам един кил, а съм два пъти мемпите, просто... Брат, то откъде излезе, бе? My God, shit! Браво, вече списнаме тая игра. Въпът! Трик! О, гайс, първата игра е загуба. Просто не знам какво кажа. Да на втората игра да победа, гайс. Моля да се... Да на втората игра да победа, гайс. Да. Добре, да победа, гайс. Втората игра да победа. Моля се на всички богове. Втората игра да победа, гайс, но и не забравяйте да лайкнете какво да се абонирате, ако искате. Пишете в коментарите да искате част, когато се опитам да стана 5000 точки в премиер. Имам последвайте в Instagram и в TikTok.
Дом пове, човек! Опа! Ко стана, бе? Шеф, това е. Гайс, втората игра е за професионална. Дано трета, човек, моля се. Третата, пусти на педаметра, бе. Дано трета игра да е победа, гайсите, но... Ace B. Phone 6 seconds. Phone 6 seconds. Yeah, hey. Какво? Просто победихме. Това беше лесна победа, гайс. Просто такова кажа. Кой ранг ще бъде? Silver 4? 4 сме, може би, защото две игри загубихме и само една спечелихме, но все пак мисля, че Silver 4 е добър ранг за първи. Нали са две победи, но да. Така че хора, ако ви харесва клипа, моля лайкнете и се абонирайте. Пишете в коментарите дали ако искате да снимам някаква друга игра или да продължа с поредицата ми, когато се опитам да ставам 5000 точки на премиер. Също ме последете в Instagram и в TikTok. Ако постигнем 1000 абоната, ще започна да стримам в Twitch. Ако искате, пишете в коментарите да искате да стримам. И също, ако постигнем, нали, ще съставим и Discord група специално за вас и за канала. И... да. Айде!